Защо се буташ, бе, Колос? Надзирател! Надзирател! Секса може да ни оправи проблема като нация. Аре, засили ме тогава. Бегас! Мръсен! С нощи съм правил секс за 1000 лева, ли? Много е тъпто, Пепи. Не съм Константин Цеков. Абе, не съм, бе! Столичани в повече. Шеф Петров. Сряда от 21.30 по BTV. Не дайте, бе! Не! Да тръгва! Готето да тръгва!